Домашни благинки, добре сте ми дошли! Хайде с мен да си приготвим пиде с прас и кайма. Ще ни трябват 100 мл прясно мляко, 200 мл топла вода, едно пакетче мая, една супена лъжица захар, 2 супени лъжици брашно и хубаво разбъркваме. В отделна купа си пресяваме брашно, около 500 грама. Правим си кладенче и сипваме сол, една супена лъжица. Чукваме едно яйце и добавяме 2 лъжици олио, а след това и маяната смес. И започваме да разбъркваме отвътре навън. Така течностите поемат сухите съставки. Хубаво разбъркваме, добавяме си по още малко брашно, отново разбъркваме и когато тестото започне да се отделя от съда, е време да го преместим на плота. Хубаво набрашняваме, за да не залепва и го изсипваме. Време е да поизцапаме и ръцете малко. Поръсваме и отгоре с брашно и умесваме хубаво тесто. Прегъваме, умесваме, прегъваме. Когато започне да лепне, добавяме си още малко брашънце, но не прекаляваме. Тестото трябва да си остане меко и пухкаво. За цялата рецепта 600 грама брашно сложих аз. Слагаме го в купа, покриваме го с фолио и отива на топло. При климатик, при парно, кой където може да втасва. През това време си нарязваме зеленчуците. Използвам първо един домат, който нарязвам на ситни купчета. След това чушка. Имах зелена. Но каквато имате, зелена, червена, колкото повече цветове има, толкова по-красиво ще бъде нашето пиде. Нарязваме си на лентички и след това на малки купчета. И чушката при доматите. А след това нарязваме и прас. Праза по същия начин. На лентички, на купчета, хубаво го наситняваме и той отива при останалите зеленчуци. Към тях добавям и 400 грама кайма, 200 телешка с 200 свинска. Чуквам едно яйчице и добавям около 200 грама настърган кашкавал. След това червен пипер, чубрица, черен пипер, малко пушен пипер за повече аромат и хубаво умесваме каймата. Докато си направим каймата, ето го, тестото е готово, удвоило е обема си. Връщаме го на плота, отново набрашняваме леко и го размесваме, но тук доста по-бързо. За минута-две и тестото ни е готово. Правим на по-дебело фитилче и разделяме на 3. Това ще бъдат нашите 3 пидета. И е време за точилката. И тя да поработи. Разточваме ги продълговати, като лодки. А краищата овални. Хубаво с ръце си помагаме за формата и след това точилката отново. Пренасяме върху тава с хартия за печене и 1/3 от плънката отива в центъра. След това подвиваме краищата, за да стане нашата лодка или пиде. Намазвам краищата с жълтък и лъжица прясно мляко и хайде в печката 180 градуса 20-25 минути. И ето, готово е. Нарязваме, сервираме и ядем. Ако рецептата ви е харесала, дайте по едно палче.